поканата за днешната среща, на която присъстват кандидатът за кмет на община Видин Георги Гергов, издигнат от нашия инициативен комитет и представители на различни политически сили. Всички вие добре знаете, че още преди месец обявихме инициативата си за сформиране на комитет, който да издигне кандидатурата на Георги Тошев Гергов за кмет на община Видин. Това вече е факт. Около 2000 избиратели подкрепиха с подписа си регистрацията на Георги Гергов. Ние от инициативния комитет винаги сме били убедени, че кандидатурата на Георги Гергов за кандидат на кмет е най-правилна. Днес, след регистрацията му, кандидатурата на Георги Гергов се подкрепя и от други политически сили, регистрирали се за участие в местните избори. Тук пред вас днес представители на всичките ще подпишат споразумение за подкрепа и сътрудничество за бъдещото управление на община Видин. Ще ви изчита споразумението, което е подготвено за подписване. Днес, 28 септември 2015 година в град Видин, ние, представителите на социалисти, Политическа партия Земеделски съюз Александър Стамбулийски, Политическа партия Атака, Политическа партия Обединени земеделци и Политическа партия Нова алтернатива от община Видин, единни в желанието си да осигурим на гражданите на Видин отговорно, прозрачно и компетентно управление, динамично икономическо и социално развитие, изразяваме своята воля да работим заедно за нашия кандидат за кмет. Заявяваме нашата воля да застанем зад кандидатурата на господин Георги Гергов, издигнат от инициативен комитет, първият и единствен до сега действащ кмет, който реши да работи като независим и да не служи на тясно партийни интереси, а на хората на Видин. Това доведе до много беди за него и за семейството. Атентати, отстраняване от власт, проверки на ДАНС и прокуратурата. Всичко това неоснователно и с неопровержими доказателства. Въпреки този натиск, господин Гергов продължи да изпълнява функциите си в рамките на закона и да достоен гражданин на Видин. За това се изисква мъжество и кураж. Въпреки чистото си съдебно минало, той се оказа с целия негатив от общественото мнение срещу малцината, недоволни от управлението му, които мислеха, че общината ще продължи да има бащиния. Видин е единствената община в България, чийто кмет загуби близо година от мандата си, отстранен заради недоказани обвинения. Обвинения от местни клики, които вероятно са очаквали на гърба на БСП да продължат да въртят бизнес на ръба на закона и населението. Лесно е да се очерни публична личност. По-трудно е след това четири партии да се станат зад нея. С цялата си отговорност на национално представени политически партии, с история и съзнание, че Видин е град с бъдеще, ние заставаме зад кандидатурата на истински независимия кандидат господин Георги Гергов и декларираме нашата решителност всички наши представители в Общинския съвет да работят за реализиране на неговата програма и да бъдат коректив на всяко действие, което би било подкрепа за изпълнение на заложеното в програмата на господин Гергов. Видин има нужда от кмет, който е доказал, че има кураж, независимо от заплахите, упреците и организираните атентати. От тясно партийните интереси, да отстоява позицията си и да изпълнява програмата си честно и без компромис, като оглави общината със своя опит, знания и морал. Заявяваме волята на всички общински съветници, избрани с листите на партиите, подписали настоящото коалиционно споразумение, да работим за най-доброто и независимо от която и да е политическа централно управление на Видин в името на града. Защото сме убедени, че това е единственият път към просперитета и полагаме основите на един нов, успяващ град, който да излезе веднъж и завинаги от списъка на най-бедните общини в Европа, като разбие завинаги системите на корупцията, дребния шантаж и мародерството срещу социално слабите и хората в неравностойно положение. Под настоящото коалиционно споразумение се подписват Политическа партия Земеделски съюз Александър Стамбулийски, Политическа партия Атака, Политическа партия Обединени земеделци и Политическа партия Нова алтернатива със своите листи за общински съветници.
горепосочените общински съветници от партии различни по произход, но равни по идеи се споразумяват да изпълнят общата програма за управление на община Видин, насочена към справедливо и прозрачно разходване на общинските средства, привличане на максимален бюджет от европейски и други програми, планиране в перспектива, по-сигурна и съвременна градска среда, администрация в услуга на гражданите, подкрепа за малкия бизнес, подкрепа за реалните инвеститори, целенасочени усилия за развитие на туризма, местната администрация като медиатор към централната власт, грижа за изпадналите в затруднения социално слаби и възрастни хора, здравословна среда и здравословна храна за децата в училищата и детските градини, повече извънкласни занимания за учениците, продължаващо развитие на масовия и детския спорт, подкрепа за културата и културните събития в града, внимание към потребностите и проблемите на община Видин и жителите. Заявяваме, че имаме воля, компетентност, опит и енергия да изпълним поетите обещания. Поемаме отговорност да водим етична предизборна кампания с уважение към избирателите, с пълно зачитане на законовите изисквания, моралните норми и добрия тон на дискусията. Очакваме да сте част от нашите предизборни инициативи, както и да сте гости в нашия предизборен щаб на улица Цар Симеон Велики, номер 12, всеки ден от 8 до 18 часа. Тук ще бъдете посрещнати и слушани, а вашите проблеми ще бъдат отразени в динамичната ни обща предизборна платформа. Нашите кандидати ще бъдат сред вас всеки ден, не само до изборния ден, но и по време на целия ни съвместен мандат за честно, достойно и надпартийно управление в община Видин, за което се подписвам. Моля да ми дадете възможност да предоставя споразумението на представителите на партиите, за да го подпишат пред вас. Заповядайте, господин Кръгинов. Да изкажат позицията си относно подкрепата на господин Гергов. Заповядайте, господин Гергов. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, за мен е удоволствие да присъствам в такава компания. Компания на истински социалисти, истински земеделци, истински патриоти и истински представители на нова формация, нова демокрация. Защо
започвам така, защото в крайна сметка има истински хора. Фалшивото, гнилото, това, което не води нищо добро, рано или късно, отпада. Това е прогресът, това е диалектиката. Ние сме дошли тук, за да заявим желанието си да подкрепим неотделни идеологии, неотделни групи или нещо друго. Ние сме тук да подкрепим една личност, която смятаме, че ще бъде добре да продължи да управлява нашия град, а именно личността Георги Гергов. Защо постъпваме така? Защото в крайна сметка идеологията е едно, политическите ситуации са друго, но прагматизма и желанието за развитие на една общност е най-важно. Заставаме за господин Гергов, затова защото той доказа, че може да е държавник и може да ръководи тази община. Не иска да се връщам назад, в каква състояние беше, общината преди 4 години. 20-те и кусор милиона, които бяха натрупани през предишните ръководства, в крайна сметка трябваше да дойде някой да ги връща. Аз се радвам, че има възможността 4 години да работя с този човек, този държавник и тази личност, която не се огъна пред нищо. Не се огъна пред трудностите чисто икономически, не се огъна срещу бандитите и интересните структури, които бяха в общината, които го заплашваха, които го хвърляха бомби, които тероризираха него и неговото семейство. Той не се огъна, а се остана същия човек. Разбира се, с цената на здравословни проблеми, които му създават. Но той е млад човек и аз се радвам, че вече е във форма, готов за втори мандат. Още един път благодаря на всички от сърце, на вас, които сте на тази маса. Благодаря за мъжеството, с което заставате. И мога да ви информирам, че в следващите 4 години с ваша помощ всички ние, разбира се, благодаря с новия стар кмет, господин Гергов, ще направим така, че действително видим Хептен да не си прилича с това, което беше преди 4 години. Тоест, след 8 години мандат, видим, че се отиде там, където много място. Благодаря ви, успех, господин Гергов. Благодаря и аз. Давам думата на господин Огнен Василев. Благодаря, уважаеми гости на днешната пресконференция, уважаеми господин Гергов, уважаеми колеги. Нашата партия съвместно с БСП издигнахме преди 4 години господин Гергов за кандидат за кмет на община Видин. Спечелихме изборите, работихме заедно 4, а по-скоро 3 години и лично аз съм горд и се гордея, че бях в този екип и с това, което направихме за този мандат. Още преди да му се издигне кандидатурата официално, знаете, че тук пак на пресконференция ние с колегите социалисти и ние като партия обявихме нашата подкрепа. Сега я обявяваме официално и само преди секунди подписахме това споразумение за нашата съвместна работа. Аз така лично считам и моите колеги, че господин Гергов е човекът, който трябва да продължи своята дейност и през следващите 4 години. Още повече се радвам, че днес на тази маса са и колегите от Обединени земеделци, което ме кара да мисля, че огромното болшинство от сдружените земеделци в община Видин на тези избори ще гласуват за кандидатурата на господин Гергов. Още веднъж благодаря на всички колеги, на инициативния комитет, на тези, които са тук и ни подкрепиха, и пожелавам успех на господин Гергов и на всички, които работят за него. Благодаря. Давам думата на господин Йордан Йорданов. Да кажа две думи. От името на партия, така, понеже съм двама човека, мога да кажа аз две думи, принципно за
нашата позиция да подкрепим господин Гергов като кандидат кмет, надяваме се бъдещ кмет. Едно от основанията, което ни даде да го направим това нещо е, освен успешния мандат, който има, въпреки че бяха създавани всевъзможни трудности, то това е самата личност на господин Гергов. А именно, имайте предвид, че никой не би поръчал послушко на прокуратурата и на ДАНС. Ако господин Гергов играеше по свирката на власт имащите, на управляващите, сред които от всякакви цветове и партии, той нямаше да се окаже с тези неприятности, с тези атентати, които му се случиха, знаете, в последно време, беше поръчен на ДАНС и така нататък, така нататък. Аз като и като представител от 42-то народно събрание, преди това в моята дейност като политик, съм свидетел и съм уверен в това, че когато не си удобен, веднага те дават на ДАНС, дават те на прокуратурата и така нататък и започват едни неприятности. Знаете, това партия така е известна с това, че постоянно се водят хиляди дела срещу нея. Така че аз правя пълна съпоставка с това нещо и виждам в лицето на господин Гергов човек, който не играе по свирката на власт имащите. Той е един истински боец, доказал се като такъв, не се огъна. И затова от чисто морална гледна точка като личност го подкрепяме и като политик, който изкара един добър мандат, въпреки трудностите, на които беше подложен. И в този смисъл пожелавам успех и Господ ще е с него. Здравейте, уважаеми дами и господа, удоволствие и чест е за мен, че съм при вас. Аз съм представител на Обединени земеделци. Днеска във Видин това ще помоля да се запиши. Може би се извършва един исторически акт. Тук са двете земеделски формации, основните земеделски формации в България. Всичките други са виртуални вече. Един е стана министър на отбраната, другите ги няма. Ляво в момента е Земеделски народен съюз Александър Стамбулиски, в дясно е на Мозер Обединени земеделци, на който аз съм представител, заедно с пет съставни, които ги поздравят, но по здравословни причини не можаха да дойдат. Преди да кажа какво ме аргументира да подкрепя Обединени земеделци по път Герго Герго, ще ви разкажа една много симпатична легенда, която е седма, че е правена от Диоген за господин Герго Герго. Обикновено честните хора винаги страдат и плачат. Има една много симпатична легенда. Диоген бил забелязан да проси милостина от една каменна статуя. И на въпрос на минувачите какво прави той, той дълбоко мислено отговорил: искам да свикна да ми отказват. В тази легенда има нещо много велико, а това е умението да губиш. В тази легенда е няма по-добър пример умението да губиш и да спечелиш от Герго Герго. Той загуби с достоинство, удари ти под кръста, с чест и достоинство, но много спечели войната. Това е една легенда, само че е правена преди хилядолетия за Диоген и е в много синхрон с господин Герго Герго. Тук има един енциклопедичен пример на страх от предимството на опит. И прочетах една легендарна фраза на БСП, на която имам честа да работя, не с няколко техните депутати в парламент, аз съм комисия за младежта и спорт, но на тази сграда пише: всяко едно начало, ако не се лъжи, може би малко така, не точно цитирам, с нови хора. Видим е аристократичен град с минало историческо. И тези ли са новите хора, които ще представяват Видин в момента? Това ли са новите лица? И аз винаги съм казал, че ние сме най-бедната страна в България, защото винаги в България всичко е пунктирано вини и факел не се предава от поколение на поколение. Уважаеми дами и господа, в една нормална държава има пресност, има традиции. И тук мога спокойно да ви кажа, че аз така тук съм написал някои неща, но няма време да ви губя времето. Какво трябва да притежава един кмет? Аз искам да ви го кажа две неща. Според това е следче и мое така тълкование, все пак вода политика и спорт по Еврокамен. На 1 октомври, ако не се лъжи, господин Гергов ще ни бъде в предаването. Ако имате възможност, проснете и гледайте това предаване. Благодат е да знае, че си грешник. Аз говорих с него и видях, че той наистина е разбрал своите грешки. А благословен е този политик и общественик, който е изминал трети пъти, житейски и професионални пъти на грешките. Кажете ми от всичките кандидати, които са се кандидатирали, не само тук, ако щете, кой е изминал житейски и професионални пъти на грешките? Говоря за политик.
Политиката до, като всеки една човешка дейност има логика. И това трябва да го разбират хората на вини, които много си ги обичат. И тази логика изисква качества, които се избира с дискрет. Аз виждам разликата между 4 години, когато го срещнах за първи път Герго Гергов в Хилтън, и разликата, която си 4 години. И Видин, ако иска наистина да направи правилен избор, трябва да заложат на традицията. Аз това мога само да ви го кажа. А защо подкрепям? Защото има невероятно виждане за аграрния сектор. Не искам да влизам в това по време на кампанията, ще ви кажа тези неща. Имам предвид как може да възродим селата. Това не е невъзможно. С една силна аграрна политика, която моите виждания съвпадат много с него, така че ще, мисля, че ще може да помогна нещо аз на този род. Както и за спорта, все пак аз съм доста така не бил в спорта. Тук има един много силен, който ме впечатли. В разговор с него той ми обеща да създаде едно, това ще мога да го запишете, едно гражданско начало и колективна мисъл за първи път в община. Какво ме прави? Да създаде граждански форум на отделни съсловия, по отделни сектори. И всички сектори и съсловия да представят свои представители и всеки месец приема да събеседват каква насока и каква посока трябва да поеме, какъв път трябва да поеме общината в определените сектори. Много други неща има предвид, които с него ще ги направим, затова го подкрепям него. Аз ви говоря за това, което искам само да ви го кажа, но наистина и най-вече ме впечатли, че той има една идея, която сега ще по време на кампания ще я направя. Аз обичам Видин, излезте с вашите предложения, с идеи и предложения. Това мисля, че ще бъде добре за Видин. По време на кампанията ние ще съберем всички идеи и виждания на хората от Видин и ще на края на кампанията ще поеме отговорност. Единственият кмет, който ще поеме отговорност, ако гражданския форум не го иска, това е Герго Гергов. Всички ще обещават, но никой няма да поеме отговорност. Аз още един път ви благодаря за това, че ми отделихте време. Пожелавам да сте живи и здрави и на вас и на вашите семейства. Благодаря, господин Петроман. Уважаеми дами и господа, политическа партия Нова алтернатива застава твърдо зад кандидатурата на господин Дянко Гергов за кандидат кмет на община Видин. Защо заставаме за него? Първо, преди 4 години, малко се върна назад, преди 4 години, в същия период, господин Герго Гергов спечели изборите и пое кормилото на нашия град. Не само за това, че той изкара един успешен мандат, не само за това, че успя да стопи голяма част от задълженията, които беше наследил като градоначалник. Той работи в един много тежки условия. Той работи под ударите на много врагове на нашия град, които се пишат патриоти. Въпреки всичките негативи, които се опитаха да му припишат, той постигна едни забележителни успехи. Той за тия 4 години остави една запомняща се диря, която съм убеден, че и през следващия мандат ще продължи. И аз не само пожелавам, аз съм убеден, че той ще спечели настоящите избори и че на 25 октомври ние ще дърбиме бутилка с шампанско. Успех на кандидатурата на господин Гергов.